Сезам, затвори се. Вот, как го затворих това? А, окей. Okay. Последният епизод. Умряхме. Много, много добре. Беше супер умиране. Това какво е? Уоу. Gingerbread Wolf. Wolf? Wolf? Кво? Nothing reminds you of Grandpa's house like a wolf of gingerbread. Това ми даде някакъв реджен или нещо такова, нямам идея. Та, след като умрях, не видях ето това, което много от вас забелязаха, че всъщност тук има бикън, където съм пукнал. Който сега ще отидем да видим дали ще успея да си взема айтъмите. Направих супер много торчове, имам около 200 торча, почти 300 горе-долу. Сега ще видим обаче дали ще успея да си намеря айтъмчетата. Би трябвало да са тук някъде. Затова копаме надолу и да видим какво ще стане. Също казахте, че кола се намира в планините, което ще се опитам да направя днес. Не знам къде има планина, но ще намерим една. Ако не лагваше. Ха, не мога да слеза по-надолу. Какво е това? Bedrock. А, може и да мога. Или пак не. Ще сляза, няма къде да. Идем. Аре бе, служи се. Тей. Тъмо се не види. За това ще потърся кол и ще видим какво ще стане. Но тука видях нещо, което ми хвана доста окото. TNT! Stunt Bomb! Експлозив бомб! Кво е това? Стоун врата? Брех. Брех. Ти да видиш. И може днеска да ги пробваме тия бомби и пиратки и TNT-та. Но първо ще се опитам да си намеря айтъмите. Успях да намеря айтъмите. Ето тук пукнах. Нали? Тук беше. Да, ето. Заровил съм се. Обаче пак ме убиха. Както и де. Ето ми айтъмчетата. Dead statue. И нещо, което да ми тара твърде много. Blue carpet. Добре, убираме всичко. Искам да видя обаче. Тук нали бях сложил един екстрактор. Искам да го видя. Дали е направил нещо. О, да. Very cool. Very cool. Ами, не знам дали да експлорвам още, дали има смисъл. Има гъбки. Тук съм бил. Тия горе не ме кефат да си стоя там. Бикана се махна. Уау, тук се слиза още надолу. Какво е това? Хелло? Окей. Okay. А, това е онова. Вау, това тук нещо не ми вдъхва доверие. Зелена вода. Mineral water. О! Това ми действа успокояващо. Какво ми дава? Хилинг. Gingerbread Love, nothing... Добре. Това ме хилва. Минерална вода ме хилва. Very cool, my friend. Ой. Супер. Майко мила. Доста надълбоко в дълбините на ада сме в момента. Ако виждах нещо, ще да е много хубаво. Поне имаме торчове за доста време напред. Пак едно от тия изручета. Или това е друго? Не, това е също. Ей! Спокой се! Спокойно! Какво се нервиш?
Какво е това, бе? What? О! Fuck you! Тук има вода. Ще стои водата, ще пръскам. Аха! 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 Не можеш да ме фаниш! Противно! Болващо нещо, огън, гадно! Дали мога да... Аха! Чушки и домати! Няма да стане! Убих го! Лармурурт зъб! Торъм... Маолин? When lava decided to decorate its home... Лава? Окей. Okay. Това не си заслужаваше. Там има нещо друго. Не знам дали искам... Мале, това е голям! То се е доста голям. Мисля да си хода от тука и да намерим планина. Експорнахме, видяхме, че тук има магическа вода, която хилва. Което е много хубаво. Ще пробвам да прибия това тука другото. Но май няма да е толкова... О, те са няколко. Тук няма вода, в която да се накисне да го трепа. Уоу. Имам добри, имам и лоши новини. Мисля, че намерих нещо като планина, поне нов байом. Обаче... Обаче... Войс крак. Обаче намерих и този, който ръмжи... Яааа! Щях да кажа, той май е готин и няма да ме бие, обаче излъгах. Какъв си ти, бе? Добре. Скажи да се бием. Ще се бием. Майко, колко си удрен. Аз играя в Майнкрафт, ей. Не знаеш кой си имаш работа. Ау, колко много би. О, не бе, не торч. Къпка. О. Ач, ач. Колко ли кръв има? Въобще дали му пара да лича? А, пръсни. Сник атак! What the fuck? Аха! Аха! Имаме тука изрод! Не знай въобще, че има такива неща в играта. Get! Охо! Гъпка! Въобще, не съм... Ей, нещо ме подхвърля! Не съм свършил с тебе! Аха! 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 Ауч! Уу! Гъпка! Няма ли да умреш вече, а? Аха! Не! Ей, убих го! Волтърън? Кактус! Торнхорн! И just few of, I swear, dropped by the truck, fountain, dryer, low, prey, ба-ба-ба-ба. И какво прави това? Къде отиде? What? Избяга, не го виждам, ето го. Can be used... Can't be used on the quick bar. Хо. Няма идея какво е това. Нека го гледаме за кол. Тук ми изглежда планинско. Това какво е? Руди... Yeah. Това не мога да го взема с това. Добре, прибихме някакъв изрод. Sunstone? Не, мисля, че ми е добре без Sunstone. Сега... Там виждам нещо друго. Това са нов вид дървета, между другото. Такива дървета до сега не съм виждал. Си взема това, ще ти изглежда готино. Как се казва това? Elderwood. А онзи там? Къв е? Бирам някакви цветенци по пътя. Още един от тези, ето го там. Там го виждам, ето го. А това какво е? Това изглежда страшно. Малко само. А, ти си готин. БА! Не е готин! Много, много не готин, много не готин. Уф, скарам... Поскочиш ли от стола, бе?
Защо всичко в тази игра иска да ме изяде и да ме убие? Добре. А, те са двама. А, не. Хандикап мяч, не. Къде може човек да намери малко кол? Я, едно в едно. Искаш ли да си правим едно в едно? Добре. Нещо... Аха. Ела ми. Аха. Ух. Това ми отне половината живот, бе. Ауч. Ела, грозен. What the fuck? Колко много би? Ау. Реджен бе, реджен. Вау, на три хита ще ме пребие, ако ме фане. Му искам да го убия, им чувствам, че ми даде нещо хубаво, щом е такъв здрав. Само ако се реджен, ще ти кажа, ще виж ти. Някой ми каза, че шишарките, това чудо, са бомби. Я да пробваме. Е, грузник, я елана съм. Упс. Ха! Get wrecked! Това май го е доста още повече обаче. Не знам откъде го взех обаче това. Тия шишарки. Има ли още? Окей. Аре по-бързо е. Искам да го пребия. Убих го! Книга. Кактус. Лидер. Уидер. Уидер. Вуд. Уоу. Дъст. Евил. Дъст. Дъст. Евил. Дъст. Окей. Прибихме един изрод. И имаме експлодиращи шишарки. Сега. Не се отклоняваме от мислята. Честно казвам, вече забравих за какво ми трябваше. Кол, ама Жеронимо! Дано да се прибия. А, супер. Там виждам нещо лъскаво. Ами, ще поекспорвам още малко. Защото трябва да намерим кол. Здрасти! О, е бойнка! Намерих бойнка! Мале! А, той не боли толкова. О, а! Чизърт, гризърт, what? Намерих боинг! А, инвентарът ми е хвърлен. Не. Какво не ми трябва? Молос. Това не ми трябва. Това не ми трябва. Трябваше да си спра за моя инвентара. Good question, е. Кое още не ми трябва? Я да видим. Окей. Okay. Имаше още един тука. Все още не съм намерил това, което ми трябва. Кол. И по-големи планини от тия също не се намерил, също забелязах, че прахосмокачката ми е друга. В момента мисля, че съм с тази оригиналната, първата, която ви пуска, когато пуснете на свят. Когато умрях, мисля, че си е заминала. И се надявам да не ми трябва да правя отново, то си идва да ми бия долу, да не трябва да правя отново тая, макар че аз мога да направя още сега. Тук ще я направих, както и да е. Но се е изгубила, това не го бях забелязал, както и да е. Обаче, тая игра е много повече, отколкото си мислех, честно казвам. Има различни байоми, преди малко минах от пустиня, там виждам сняг. И е супер красива и небето гледате и... И тоя байом е готин. Въпросът ми е, има ли лодки в тая игра? Защото ако има живота, ще е много по-хубав. О! Тук ще направих нещо, даже не го съзнах, че го направих. Вижте какво си имам. Намерих. А, супер яко. А, ти ли? Ти не си запомен. Тук ще намерих. Това е пустинята. Намирам се в пустинята в момента. Яй, лай, сгори. Уоу. Окей, чакайте се разкарам тия, че ме ядосват. Намира се в пустинята, намерих една пещера, в която имаше чест.
И в този чест 10 кол. Сега. Я да видим. Кажи ми, че искаш по-малко от 10 кол. Иска 5 кол. Трябва ми два слаба. Ще си имам хубава прахосмокачка. Хи-хи-хи-хи-хи. Упс, какво стана? Защо толкова така? А-о. Не се изчупи, нали? Not jumping on the bed. Я си ти гледа работа. Работи, бе. А, у дома. Така, какво има тука? Слабо, бе. What? Това искам, бе. А, съм имал, окей. Сега... имам всичко, което ми е нужно. Имам инвентари, защото ми е така стори, че инвентари фул, инвентари фул. Няма ли начин да си направя по-хубав съндък? Стон съндък, стон слабо е стон рот. Да го направим това. Стон слабо е стон рот. Трябва да си освобода малко място. Това какво е? Не, чакайте. Мога ли да го оставя това и тука? И вътре да сложа нещо? Не, то е просто декоративно явно, както и да е. Тук съм имал такива, бе. Окей. Чест. Още слабова ми трябва обаче. Сега. Стон слабо е. 2 от 4. Че аз какво имам? Стон слабо е. Оле-ле, инвентара ми е ужас. Крафти всичко това на такова. Тей. Това се освободи. Сега. Сега ще ми дадеш ли да го крафтна? White Beacon. Taming Core? What the fuck? What? Къде отиде? Къде ми е бърх смукачката? Ето я. Чакай, какво пише? Ноп, искам тук. Ха! Сега, нека тестваме. Ако падна тук, умирам ли? Чакайте да не рискувам твърде много или ай. Bedrock? Я ми тори изфул. Да му таком, таковата. Уф. Какво да хвърля, бе? Бон, кока ли? Не, кол, не. Е тия слабо, бе. Yes. Goodbye. Мога да копам bedrock. Stone? Не, това ми трябва да... Limestone? Limestone не мога. Requires extractor. А, не. Просто ми е пълен инвент. Да, просто ми... Добре. Ами... Това е много хубаво, че се получи. Та къща ние ли схвърлих? Отивай си къща. Окей, как ти иде? Стоун. Да си кичи нагоре. Али хоп! Али хоп! Окей. Сега, като за канал... За канал. За финал искам да видя... Стоун честа, какво представлява. И в тази къща вече няма място. Мога ли да го оставя тука? И време е да си правя нова къща, ми се струва. Това има 20 места. Това има 16. 6 места повече. Се тая, се е нещо, предполагам. Сега ще го натъпчем хубаво с бакуци. И в следващия епизод може да починем малко с тия експорейшени и такива работи. И да построим някаква къща. Защото тази почва да ми става тясна. Но... Напредваме бавно, но особено. Надявам се повече да не намирам, защото ще си загуба това нещо. И мога да направя още едно, ако го загуба. Но този кол е много, много лош. Тук ни трябва обсидиан. Магнетайт.
Я, секунда. Аз нямам ли такова нещо? Имам обсидиан ор. А, това трябва да го смелтнем, предполагам. Тоест да го разтопим. Окей. Okay. Надявам се този епизод да ви е харесал. Продължаваме напред. Ще се види следващия път и... Довиждане!